Значи, хора, ние с Гришата имаме едно дете. Пламене. И кой го роди, бе, Гриша? Ранкеле, моля се, бе, не така. Ма какъв е? Той е сега нов селянин. Някой от София? Или е чужденец? Не, Славче, той се роди наскоро. Гришка, Чакайте, де, какво? Ма запазила е фигурата, Гриша. Нещо криете вижте, тук. аз имам син, бе. Ацо? Ма как така? Нали Гретхен я няма? То не е много на Гретхен. Няма, миличък, няма душичка. Няма, ето го, моя син.